И така, добър вечер, уважаеми зрители. Казвам добре дошли на моите гости, които са дошли и ни гледат на живо в моето студио. Добър вечер, добре дошли. Радвам се, че сте с нас. Уважаеми зрители, тази вечер моите колеги от Ред колегията пожелаха да говорят. Явно изчакаха да свърши световното. Дори направиха колегите едно видео, един филм, който заглавиха добре дошли, отишъл от България. Може би сте видяли рекламата, но това нещо ние излъчихме няколко поредни предавания. Колеги, добър вечер. Здравейте, радвам се ви видя. Вашите фаворити ли печелят в световното? Винаги. Винаги вашите фаворити. Винаги нашите добре? Фаворити. Добре, какво е това видео, какъв е този кратък филм, който ще демонстрираме сега на нашите зрители, добре отишъл от България? Кой ще говори? Аз, защото Ред колегията този път се свиква по моя молба. Добре, кажете, господин Кораков. Слави, ако си спомнеш, през януари месец излъчихме един филм за бусманци, българския Гуантанамо. Да. След филма и до днес ми се обаждат много хора, които са преживели този ад. Искат да разкажат за преживяното от тях. Аз се спрях на една от историите, които научих от тези хора. И тя, в тази история са умесени много пари, лични съдби, мръсни секрети на мръсните служби, международни отношения, в които партньорите на България се питат дали България е европейска държава. Така че това, което... Господин Кораков, вие предстои... Молите ви командирован в Египет. Да. Вие отидохте в Египет, явно това е филм, който сте снимали там. Да. Така като чува някакъв анонс, една история, в която има... предварително ми става скучно. В крайна сметка, за какво става въпрос? Това е нещо скандално ли е? Нещо, в което са замесени български тайни служби, наистина ли е? Хора, които обичат България или чужденци или българи? И защо се казва добре отишъл от България? Защото филма показва как нашите служби гонят от България чужденци, които са дошли според техните думи с най-добри намерения. Колеги, ви гледали сте филма? Да, всъщност да. Това, което Иван иска да каже... Я да видим, какво иска да каже Иван. Иска да каже, че филма показва как български държавни служители крадат пари на чужденци. Добре, нека да го видим, да го видят и уважаемите зрители. След това ще го коментираме. Моля видео. Уважаеми зрители, както виждате, намирам се пред египетските пирамиди. Тук съм във връзка с шоуто «Добре отишъл от България». Това шоу е една съвместна продукция на Външно министерство и на Вътрешно министерство, в която участват почти всички посолства и консулства на България в чужбина, а в състава на комисията са тайните служители на ДАНС. Кастинга за шоуто се извършва периодично сред всички неевропейци, живеещи в България, и целта е да се разбере от кого какво може да се ограби. След като бъдат употребени под предлог, че са опасни за националната сигурност, чужденците се изхвърлят извън България или в затвора на ДАНС в Бусманци. Повече от изхвърляните се примиряват с положението си, но има и такива, които се борят за човешките си права. Първият протест пред българско посолство изобщо се състоя на 6 юни 2010 година в Кайро. Ако не сте виждали милионер на уличен протест, ето. Това е този, който пита Европа дали не европейците са също хора. При това човекът е адмирал от запас. I went to Bulgaria according to invitation from previous ambassador, Bulgarian ambassador in Egypt. His name is Radion Popov. In Kazanlak we established two companies. One company called Fodapop, another company is Alex Varna. And with this company, Alex Varna, we bought many properties in Kazanlak and we started to invest big money in Kazanlak. Колко много? About 1 million euro first. The two companies, Mr. Popov, don't share by his name, but by the name of his brother, who is called Ivan Popov, had sold my shares in the two companies without any signature from my side or any agreement at all. Then I left Kazanlak and I went to Sofia. I invest money in Sofia in real estate. Колко инвестирахте в София? And I invest in Sofia about more than 2 million euro.
When I came to Egypt and tried to apply again, they refused my application. They said to me, your visa is refused. Yes, no? A security problem facing me. And if Bulgaria has discovered some problem from my side, I would like to know this problem, what I did. Yes. But I used to go many times to Europe. In almost all the European countries I visited. Знаете ли какво ще се случи с вашата собственост? I will lose my properties, all my properties. Вие какво мислите? Защо сте заплаха за България? I think that Mr. Popov, because he knows that the documents I have maybe create problems for him. Because he fake the documents to change my shares to himself. If I present these documents to the judge in Bulgaria, he will face some problems. And I think he create some text in my file with some of his friends and the security people in Bulgaria. Yes. That this problem is created for me just to let me away from my properties. But I never did any problem. I never. The other man, his name is Mohammed Fatim. He went twice to Bulgaria. Visit. He never meet anybody, Bulgarian or Egyptian. And saw him some tourists in Bulgaria, some places there. He put money and let me to invest this money in Bulgaria and they return it back. He never did anything at all. At all. Какви са неговите инвестиции в България? He invested more than 3 million euro. And he returned back, he found himself also refused. What he did, only he put money there. Just put your money and in Bulgaria and keep your body out. Radion Popov, I met him here in Cairo while he was working here in 2006. And we went to one cafe in the supermarket next to the Bulgarian embassy. He told me, Mr. Well, if you don't have a protection in Bulgaria, you will be burned. I told him, what does it mean? He told me, in Bulgaria, you need always to be provided with protection by some people that they are strong or having power or something like that. I told him, and how you can provide me with this protection? He said to me, oh, you can put me any percent in the company that you registered in Sofia, and you have your land inside this company. I told him, what is the percentage that you are asking for? He told me, even if it's 2%, and I will provide you with this protection. He was proposing me and a friend of mine, which I introduced to him, to make business with him in Kazanlak. And we went to Kazanlak. He registered, but not, of course, on the name of himself, on the name of his daughter, Viara. And the name of the company was Egibol Limited. Вие готов ли сте да потвърдите всичко това в съда? I am ready always.